И здравейте, крипъри, аз съм Крипър Мен и днес ще гледаме Майнкрафт модове на 1.7.10. Тук до мен е Зомбизмен. Здравейте, зомбита! Днес ще снимаме клипче на Майнкрафт 1.7.10 и нека да започваме. Ето, сега ще създадем нов свят. За да е по-интересно. Този мод се казва... С Х започваше. Не помня как се изричаше. Сега ще ви покажем. Упс. Извинете. Така. Упс. Така. Готово. Ще бъде на плосък. Ще видите защо. Този мод добавя хора, които са по-умни от обикновения си ум. Сега ще видите за какво се прави. Сега ще направя пауза, за да намеря село. И сега ще върна. И ето, ние намерихме хора. Сега ще видите какъв е мода. Нали видяхте, че в версията те са с събрани ръце? Вече не е така. Те завладяха нашия свят. Той дори ми клъвна, че разбира се. Да. Така. Ето, като ги кликнете с 10 бутон, тук виждате 4 неща. Първото е да ме последва. Последва тук. Ето, той следва. Тук да се стане на място. 3. Това е да му даваме неща, да му даваме броня и вие ме разбрате. После. Change Profession. Тук са професии. После ще ви покажа как се отварят тези професии. Villager. Ето го. Give nickname. Име. Ще го кръстиме Сашо. Сашка. Сашо. Така. Той се казва вече Сашо. Сега ще ви покажа как да направите, за да се освободят професиите. Първо намерете къща с врата. Да, ето, къща с врата. Вземете... Как да ви кажа? Тук Зомбизмен гриска пуканки. Да, извинете. Така. Взимате като такова и го слагате до вратата. И например, ако искате той да е миньор, взимате кирка, слагате го и тук, където искате, от тук, горе, ако имате място и така нататък. Ако искате да служите и долу на пода. Не, няма да стане така. Но иначе така. После отидете в къщата и сложете един съндък. Голям или малък, се е видно. И в този съндък сложете кирка. Каквато и да е кирка. После отивайте до човека. Сега ще ви го покажем. Чакайте. Извинете. Така. Извинете, но едно нещо трябва да направя. Вече не стане. Така. Сега да намерим нашия Сашо. Само да не се е хвърлял в кладеница. Това не е Сашо. Това не е Сашо. Това не е Сашо. Сега ще направя на пауза, за да го намеря. Намерих Сашо. Той е бил до вратата цял ден. Така. Change Profession. И виждате, че се е освободил миньор. Натискаме го и той станал сив. Сега отива към своята къща. Изчакайте малко. И сега ще влезне в къщата. Така. После отваря съндъка. Взима кирката. И после трябва да натиснете Follow Me. И тук крафтинг, за да му направите нещо или така нататък. Да заменете кирката за нещо. Така. Всичко обясних. Сега Follow Me. Натискаме и той идва след нас. Ако играете не на плосък, той ще копае, но сега той не може да копае, защото... Извинявай, Сашо. Така, той не може да копае, защото сега сме на плосък и няма камък. Има камък, ама... Мързи го да копае. Май няма камък. Няма камък. Няма, да. Затова той не иска да копае. Иначе, ако не сте в плосък, той ще копае, ама милиони километри. Знаете ли защо не иска да копае? Защото е мързеливец.
Да, ако... Знаете ли колко? Той ще копае, докато не му се щупи кирката. И като му се щупи кирката, оставете му още 100 камени или диамантени и той ще копае вечно. Докато не умре от зомби. Затова по-добре го защитавате от зомби. Тук има много други професии. Сега ще ви покажа най-интересните. На мен най-много ми харесва. Най-много ми харесва. Трябва да го къща, защото няма да стане. Мен ми харесва да си играя с този стражник. Обратен меч. Той ще носи нощ. Къде си, ма? Сега ще направим Change Profession Solder. Да, ето, направо си го направихме, но трябва да му оставим съндък, за да може да взима неща. Ще ми отвори вратата, така. Взимаме 2 меча, например. Взимаме един съндък, слагаме го един голям съндък, ако искате. И той сега чака върху съндъка, стои само за да изчака меча. Защото това ще е подарък от дядо Коледа. Той взима меча и отива да защитава. Сашо, не знам защо е след мен. Да, нали, follow me. Така. Тук при него, при това, той също май... Не, при него не може да се крафти нищо. Но нищо. И другите професии ще се справите, както ще видите какво са. Обяснихме ви всичко май. Да, то друго нещо, нищо не добавя. И добре, това беше от нас. Ако ви е харесало, абонирайте се, поставяйте лайкове и чао!